Компютъра ми го няма. Добро утро, Бургас! В понеделник започва новата работна седмица. Пожелаваме ви всички от сутрешния екип да бъде много ползотворна и успешна за вас. Все още е така активен работен сезон, все още не е август, който сме свикнали да наричаме месецът на ваканциите. Тогава и телевизия канал 0 ще мине на лятна програмна схема, но за сега всички трябва да бъдем активни. Времето все още е свежо, не е толкова горещо, особено сутрин в Бургас е много приятно. Всъщност Бургас е приятно по всяко време, разбира се, заради прохладния морски бриз и разбира се заради морето, което ни разхлажда прекрасно. На фона на тези температури, с които ни плашат синоптиците, а именно, че така ще имаме температури от 40 градуса през следващата седмица, че ще има наистина опасни жеги, е опасно горещо време. Ние тук, разбира се, можем да се похвалим, че нямаме толкова високи температури, пак заради морето, пак заради прохладния морски бриз, но въпреки това и при нас става много горещо. 29 градуса го усещаме вече като много горещо време. А какво остава, когато стане с още 10 градуса по-горещо? Сега ще ви опитвам се да отворя картата, за да ви кажа повече от прогнозата за времето и какво ще бъде то днес и през следващите дни. Температурите и днес няма да бъдат съществена промяна от вчерашния ден, когато те достигаха 28 градуса. Днес по Черноморието максималните температури ще са от 18 до 29 градуса максималните. През следващите дни те ще останат без съществена промяна. Отново казвам при нас. Днес бури и грамотевици в западната част на страната. За съжаление, там отново остава опасността от градушки, от грамотевици, а при нас остава по-тихо и спокойно. Ще бъде слънчево, възможно е да прегърми скупеста и купесто дъждовна облачност на места. Максималните температури до 35 градуса, в София около 30, по Черноморието, както вече казах, максимални от 27 до 29 градуса. След обяд ще духа характерния и много приятен морски бриз. Температурата на морската вода към момента е 20-23 градуса. Вълнението на морето 1-2 бала. В планините също предимно слънчево. Във вторник и сряда отново слънчево. След обед ще се развива купеста облачност. Във вторник обаче само на изолирани места ще има краткотрайни валежи в планинските райони. Максималните температури ще бъдат между 31-36 градуса. Това е за страната. А при нас в Бургас прекрасните 28 градуса максимални утре и в сряда 27 градуса максимални температури. Това е прогнозата за времето. Много приятно лято по морето, така че е време за всички, които смятат да прииждат към Черноморието, да заповядат. Заповядайте при нас. При нас винаги е хубаво. Има море и приятни температури. Избягайте от горещините. Всъщност активният туристически сезон вече започна. Днес имаме в прегледа на печата вестник Труд, а гости ще ни бъдат две дами, които ще ни направят една прекрасна разходка в тенденциите за косата и грима лято 2024. И не само, ще си поговорим, разбира се, какво е полезно да правим за косата си, както и за добрия грим през лятото.
конкретно през този сезон, какви са грешките, които допускаме по отношение на косата и грима и всичко това във връзка с Summer, Бургас Summer Trend, който предстои на 27 юни. Нашите гости са от хората, които ще отговарят за великолепната визия на топ моделите, които ще представят облекла и аксесуари, разбира се, и прически и грим, както ще разберем от гостите ни в студио. Есмера и Брям очакваме с по-любопитното и интересното от уикенда и изобщо от света и у нас. Сега започвам с новините. Започвам с добрата новина за Бургас. Поевтиняване на парното с 14% се очаква в Бургас от 1 юли. Предложението за тока обаче в Югоизточна България е поскъпване с 1,46 на 100. Новите цени на парното и тока бяха обсъдени в Комисията за енергийно и водно регулиране. Предложението за топлофикационната услуга е за поевтиняване с близо 8,5% за страната. Най-сериозно намаление се очаква в Бургас с 14%. За София се предвижда по-ниска цена с 7 на 100, а в Пловдив с 8 на 100. Най-малко ще поевтинеят парното и топлата вода във Велико Търново с 2,5%. Колкото до тока, председателят на КЕВР Иван Иванов увери, че комисията ще се придържа към минимално поскъпване. Потребителите могат да бъдат спокойни, каза той. Фактически цената, която средно определихме като повишение, е 1,39%, но едновременно с това нека отбележа, че за трите електроснабдителни дружества цените варират съобразно самите дружества, мрежите, потребителите и енергията, която се консумира, обясни Иванов. Очакваната цена за EVN в Югоизточна България е по-висока с 1,46% в сравнение с настоящия регулаторен период. За потребителите на Енергопро обаче се предлага електроенергията да поевтинее с 0,9%. У нас предстои решаваща политическа седмица. Очаква се днес ГЕРБ СДС да изпрати покани за преговори за правителство към останалите партии в Народното събрание. Междувременно днес се очаква и президентът Румен Радев да насрочи първото заседание на 50-тото Народно събрание. В една парламентарна република от политическите партии, спечелили изборите, зависи как ще се развива държавата. От тук нататък отговорността е тяхна, посочи в първия си коментар след изборите президентът Румен Радев. От днес започва издаването на нови лични документи у нас. Дирекция Български документи за самоличност въвежда нов образец на българската лична карта. С цел повишаване на сигурността на този документ, освен изображението, той ще съдържа електронен носител на информация с записани биометрични данни, два пръстови отпечатъка и снимка. Личната карта от ново поколение отваря възможност на българските граждани, които пътуват в страната от страните от Европейския съюз, да преминават през електронните пунктове на границите, улеснява и ускорява контрола на граничните власти. Запазва се срокът на услугата. Обикновена до 30 дни, бърза до 3 дни и експресна в рамките на 8 работни часа, като заявленията за издаване на новия документ могат да се подават във всички звена български лични документи в страната. Важно е да се знае, че смяната на личния документ към момента не е задължителна. Тоест не се очаква в момента, без значение, че срока ви има валидност, да отидете в съответното гише и да подадете документи за смяна. Тъй като личните карти, които са издадени до 16 юни тази година включително, ще бъдат с срок на валидност до 2 август 2031 година. Приета е и нова такса за издаване на новите документи за лица от 18 до 70 години. До края на годината тя също остава непроменена за всички видове услуги. Обикновена, бърза и експресна. Но след това се променя.
Трябва обаче да са наясно, че има всъщност промяна в цените на въпросната услуга, тъй като тя ще се запази същата към началото на 2025 година. Но от 1 януари до година нова ще бъде цената, като за обикновена услуга за лична карта тя ще е в размер на 30 лева. Оттам нататък съответно се променят цените и за бърза, и за експресна услуга. Като тук към момента всъщност е важно да уточним, че гражданите ще заплащат 30 лева за обикновената, 60 лева за бърза, а експресната услуга всъщност, която те ще платят в определено място, ще могат да получат документа си единствено и само в София, лично или чрез упълномощено лице. Това всъщност е към момента и така най-проблематичният момент, защото много голям процент от хората смятат, че се обезмисля въпросната функция на експресната услуга. Жътва. Официално беше даден старт на жътвената кампания. Не се очаква скок на цената на хляба на база очакваните добиви, които ще бъдат по над 500 кг от декар. Такива са прогнозите и това съобщи министърът на земеделието и храните Георги Тахов. Според думите му, над 6 милиона тона е очакваната реколта от пшеница за 2024 година. Да видим кадри от старта на жътвената кампания в Бургаско. Приветствам с така добри пожелания началото на жътвата. Пожелавам на всички една безаварийна кампания, дано времето да бъде с нас. Виждате какво е нестабилно, дано да нямаме поражения, щети, градушки, бури, кротък дъжд да има, все пак пролетниците имат нужда от влага. Безаварийно, бързо прибиране, каквото ни е дала природата, това да приберем и едни добри цени накрая, да можем все пак да излезе и сметката, нали, все пак за това работим. Благодаря ви, извиняйте още веднъж за закъснението. Аз бих искала да поздравя и нашите земеделски производители, които са част от Националната асоциация на зърнопроизводителите, като хора, които осигуряват зърнения баланс на страната ни. Но като хора, заявяващи и категорично отстояващи интересите си. Това е най-голямата асоциация, най-голямата организация на земеделските производители, благодарение на които на техния труд, който е както под открито небе и който, както виждаме, не ги плаши нито жаркото слънце, нито дъжда, нито отговорността, която поема с действията си в защита на развитие на едно конкурентоспособно българско земеделие. Пожелаваме на земеделците успешна жътвена кампания, високи добиви и ползотворна жътва. Още от Бургас потребителите на социален център Бургас приключиха мащабен проект, който включва прожектиране на филма «Дух и тяло». Проектът се финансира от Агенцията за хората с увреждания и е под надслов «Споделяме доброто». Филмът, който е вече факт, е част от проекта «Споделяме доброто». Той разказва за пътя, извървян от всеки един от потребителите в личен план и като част от групата. Автор на филма е младата бургаска режисьорка Стефани Райчева. Изпълнението на нашия проект ще приключи с представяне на един филм, който се казва «Дух и тяло» и беше заснет в
в началото на лятото миналата година от творчески екип Euphorbia Film, в който основна фигура е Стефани Райчева, млада режисьорка от нашия град. Филма показва духовното израстване на всеки един от потребителите на нашия център. В личен план, също така как всеки един се развива в рамките на групата тук в центъра. По проект «Споделяме доброто» потребителите от социалния център Бургас ще вземат участие и в фестивала в Разград. Там ще се срещнат с много свои приятели. Идеята на организаторите е да съберат на едно място колкото се може повече участници и услуги, които се занимават с дейността на хората с специфични потребности. И да се направи една обмяна на опит и да се получи празник. Фестивалът е с три панела и ще има състезателен характер. За втория панел от сдружението са приготвили два танца и едно стихотворение. Конкретната цел е да се даде гласност на постиженията на лицата с трайни увреждания, ползващи социалните услуги, които сдружение Социален център Бургас предоставя. От години в часовете по арт-терапия хората с увреждания изработват всякакви сувенири от вестник. В колекцията им са Айфеловата кула, бургаския фар, бургаския мос, кошнички, панери, чантички. Това е нашата запазена марка, коментира председателят на Сдружението Социален център в Бургас Марионела Стоянова. Това беше всичко от новините до този час. Повече гледайте в обедната ни емисия, която започва точно в 12 и следете новините на Радио Майя. Сега продължавам с прегледа на печата. Добро утро, Бургас! В понеделник, 17 юни, продължава с темите от вестник Труд. С водещо заглавие, което ще ни шокира, идат шокиращи цени на ток. Казвам, ще ни шокира, защото от Комисията по енергийно и водно регулиране уверяват, че повишението на цените от 1 юли ще бъде съвсем минимално, че токът ще поскъпва плавно, че няма да го усетим. Явор Куюмджиев, производители, потребители и търговци на ток, фалират до месец-два. Това е неговата прогноза. Сметките за ток за бизнеса се увеличават шоково, а новата методика за ценообразуването на електроенергията вкарва и индустрията, търговци и производители на ток в спирала от фалити, предупредиха енергийни експерти, които Труд потърси за коментар във връзка с позицията на Асоциацията на индустриалния капитал в България до енергийните институции у нас. От Асоциацията подкрепиха търговците на електроенергия против новата методика на Комисията за енергийно и водно регулиране. На втора и трета страница, това е голяма тема на вестник Труд, където можете да прочетете, че разходите за балансиране са непредвиден и необезпечен търговски риск, категорични са индустриалците, производители, потребители и търговци на ток фалират до месец-два, каза Явор Куюмджиев. Провокира се финансова лавина от нестабилност в сектора, предупреждават от Асоциацията на индустриалния капитал в България. Има системен риск за електроенергийната система, предупреждават още те. Част от разходите за производство се увеличават с 300%. Застрашена е финансовата стабилност на свободния пазар, предупреждават още експертите за всичко, което ни очаква след 1 юли и въвеждането на тази нова система за ценообразуване. Малко по-нагоре виждаме едно любопитно интервю с професор Антоанета Христова. Тя е политически психолог и ни предупреждава, че цялата политическа система върви към срив. Нужна е кръгла маса и Велико народно събрание, за да се съберат нещата и да се рестартират, така да се каже, тъй като наистина системата върви към срив. Правилата на демокрацията задължават Бойко Борисов да води преговорите и да бъде министър-председател, казва още тя,
в това интервю, а знаем всъщност, че Бойко Борисов категорично заяви, че няма да води преговорите, които бяха обявени, че започват от днес. Не е ясно дали партията на Борисов вече е изпратила покани към политически партии за участие в тези разговори. Ясно е само, че той не иска да води преговорите. Определил е комисия, която да води преговорите. Той заяви също, че няма да бъде министър-председател. Нещо, което професор Антоанета Христова така подчертава, че не би трябвало да се случва, след като са спечелили изборите. Правилата на демокрацията според нея изискват точно той да бъде министър-председател на новото правителство. Малко по-надолу виждаме още по темата за бъдещето, политическото бъдеще у нас. Радан Кънев обяви, че няма политическо бъдеще пред сглобката Петков-Атанасов. Коалицията ППДБ пред разпад. Оставката на Христо Иванов не променя нищо. На страница 4 прочетете пък какви са процесите в тази политическа сила. Вдясно кръв и рекорди на Евро 2024. Убит и двама простреляни в страната домакин. Футболът видя три велики постижения в Германия. На страница 31 един интересен анализ на това как започна европейското по футбол. Започна, разбира се, с пищно откриване, с тържества, с празнично настроение. Започна с хубави срещи, интересни резултати, любопитни, но в един момент започнаха и инцидентите, започнаха и сблъсъците, започнаха и тези явления, от които се страхуваха в Германия още преди да започне първенството. Завръщане към Република Българика Европеана. На 9 юни гражданите сложиха край на политическия цикъл, започнал с уличните анти-ГЕРБ вълнения. Това коментира доцент доктор Борислав Цеков. Тръмп спира кранчето на Зеленски, бил търговец, зове Байдън да мине когнитивен тест. Знаем, че така има много неприятни шеги с поведението на Байдън, дори по различни и то високи политически форуми, където хората си правят шеги с неговото, така да го наречем, забавено мислене, забавени реакции, които в крайна сметка се превръщат в забавни. Но дали е забавно на американците да бъдат управлявани от такъв човек? Всъщност Доналд Тръмп е на приблизително същата възраст като Байдън, но като че ли подчертано изглежда по-енергичен, по-с главата си, както се казва, по-адекватно поне реагира на различни ситуации. НАТО поема щафетата от Вашингтон за финансирането на Украйна. На страница 9 прочетете още от това. А в Благоевград и Кюстендил пък нашествие от змии, хората не смеят да отворят прозорците на домовете си. Местната власт обяви, че търси ловци на влечуги. Много, много неприятно наистина да се притесняваш, че ще ти влезе змия през прозореца. Отгръщам на последна страница на вестник Труд в рубриката Силуети. Професор доктор инженер Цоло Вутов, виждаме индустриалецът визионер, основателят на над 20 дружества, човекът, който дава работа на над 4000 българи, ученият с близо 200 научни доклади, научно-изследователски и научно-приложни проекти в областта на техниката и технологиите на открити рудници, благодетелят подкрепил повече от 1200 благородни каузи. Ето това е професор инженер Цоло Вутов, управител на Геотехмин ООД. Номинацията за удостояването му с най-високото държавно отличие е направена от КРИП,
и подкрепена от Българската търговско-промишлена палата, БАН, научни и професионални организации, два университета, както и Българския червен кръст. През годините той е получил над 40 авторитетни награди за принос към българската икономика, науката, за своята обществена дейност и благотворителност. Наистина една уникална личност, пред който трябва да кажем респект и поклон, да бъде жив и здрав, индустриалецът визионер. Зад всеки личен успех стоят и колективни усилия, подчертава, както всички големи и успешни хора, той е великодушен да не подчертава собствените си постижения и успехи, а и на хората около него, на екипа, с който работи. Професор Цоло Вутов на последна страница на вестник Труд. С тази изключителна личност приключваме и прегледа на печата днес. Добро утро, Бургас! Продължава тази сутрин в студиото. Отново ще говорим за красота и естетика. За Бургас Съмър Тренд, който предстои, две са гостинките ни тази сутрин, които ще участват в това модно шоу на открито на 27 юни. И това са прекрасните Теодора Калчева Грим и Олга Каменова Коафьор. Здравейте! Добре дошли при нас! Наистина, лятото е един свеж, прекрасен сезон, в който всички искаме да бъдем красиви. Затова се надяваме тази сутрин с този разговор да ви помогнем за това, да ви настроим наистина позитивно, с едно прекрасно отношение към външния ни вид. И то знаем колко са чувствителни дамите на тема косата и на тема грима. Така ли е всъщност? Най-напред ще попитам гостинките ни. Нека първо Олга Каменова, която е до мен. Олга Каменова е от популярната фирма Априори. Теодора Калчева сама по себе си е фирма като име известна, така че познавате ги и двете. Популярни са в своята работа. Олга, дамите чувствителни ли са много на тема коса? Влияе ли състоянието на косата върху всяка една жена на нейното емоционално състояние? Един по-необичаен въпрос ти задавам, защото знаем, че обикновено по филмите някоя жена, като се раздели с любимия, отива и си се изрусява или си отрязва косата. Да, така е, точно така е. Аз дори на моите колежки, мой екип в моя салон постоянно говоря, че ние сме можем или да вдигнем самочувствието на една жена, повдигнем настроение и с това можем да променим живота. Ама също така можем в един момент да развалим, нали, всичко настроение и последващи неща. Така че много важно наистина. За нас в мой салон най-важното, нали, жена да излезе с добро, с хубаво настроение, нали, защото абсолютно много важно. Толкова съм чувам от хора как им се променя живота, когато имат хубава прическа, която на тях отива и им харесва. И всичко върви много по-добре. Нали? Това е много важно, наистина. Случва ли се често дами да искат и не само, и господа, разбира се, да искат нещо, което в крайна сметка им разваля настроението след това поради техния лош избор. Да. Те просто наистина от емоционалното си състояние, жената решава да си отреже косата или нещо да я направи много драстично, много драстична промяна. И после съжалява. Нали? И след това до сълзи се стига. Да, и тези неща се случват, затова нашата професия, ние сме психолози, нали? Трябва да проведем предварителен разговор като психолог, да усетим, че наистина ли човек, жена или мъж иска тази промяна или това само така на момента. И обикновено измислим и някакъв такъв вариант, който можем после да го поправим, нали? Като тя излезе от това емоционално състояние. Ама наистина, просто обикновено хората искат някаква промяна, но ние гледаме, а понякога наистина това се личи, че човек, нали, иска това.
или да отреже косата, или да промени драстично цвета. Така че случвало ли се да ги, да, да ги съветвате да не предприемат нещо толкова драстично, да, да им казвате, че не бива да постъпват така? Да, да. Затова сме професия фризьор това. Не е някакъв така да хванеш ножица, да хванеш някаква боя и да направиш нещо. Той е, нали, професия, който наистина много трябва да се учи, много трябва да знаем, точно заради това да можем да подобрим настроение на хора, а не още повече да им развалим. Така че понякога и отказваме наистина, но винаги слушаме клиента и усещаме неговото състояние. И същото ще попитам и Теодора. Теодора, която се занимава с грим и с боди арт, също е известна. Това, което всъщност сложим на очите си, на лицето си, може ли и то да промени настроението, емоциите ни? Влияе ли и то толкова силно? Особено на жените, разбира се, които сме по-емоционални. Определено влияе. Тъй като една жена, когато се чувства красива, тя се чувства привлекателна, желана, по-очарователна и това със сигурност променя настроението. И както каза колежката, ние както можем да им подобрим настроението, така и работата ни е доста отговорна. Въпреки че много хора омаловажават нашите отговорности, нали, които ние поемаме към личността на човека, защото ние може да не поемаме толкова административна отговорност, както в някои професии, но ние имаме отговорност към емоцията на хората, която не е по-малка. За разлика от тяхната работа, моята една идея по-лека, тъй като при мен нещата са поправими. Да, по-лесни са корекциите. Ако се стигне до рев, както казахте, просто всичко е много лесно поправимо. Но за щастие ми се налага много рядко, тъй като, както каза колежката, предварителният разговор е много важен. И ако добре сме провели предварителния разговор, лека работа ще имаме през цялото време. И добро настроение след това. Можем да видим снимки от твоята работа конкретно. Не толкова с боди арт сме подбрали сега, а снимки от, може би, ежедневната работа на Теодора Калчева. Ежедневен грим, малко по-тежък грим. Каква е магията на грима Теодора, докато всъщност разглеждаме снимките, да ни разкажеш? Може ли наистина един грим да ни промени до неузнаваемост, да промени изцяло излъчването ни? Определено може да се промени. И тук е тънкият момент на професионалиста, който хем е добре да направи такава промяна, хем да запази тази индивидуалност на клиента. Въпреки че аз много обичам да се шегувам, че има дами, които в ежедневието си са доста скромни, но при идване при мен те искат да тотално да се променят. Така че в много случаи те разчитат на мене, за да се почувстват по-различни. Както има и другата крайност, искат да бъдат доста естествени, натурални и да не се променя тяхната идентичност. А възможно ли е това? Всъщност чувала съм, че именно този грим е най-трудния, който е неуловим, пък в същото време също променя. Да, това също ми е много любима тема, тъй като много клиенти влизат при мен и с въпроса: аз сега, ако искам нещо лекичко, на мен цената ми по-ниска ли ще? И аз им казвам, това е по-трудното. Да, и аз им казвам, аз дали ще ви сложа черен цвят или неутрален цвят, времетраенето и поставянето няма разлика в самия начин на поставяне и на дори, както казахте, е доста по-прецизен, защото тук нямаме право на грешки. Когато се прави по-неутрален грим, всеки детайл се вижда до най-малката подробност.
Видяхме много интересен грим преди малко от снимките, от твоята работа. И по-тежък, и по-фин, по-лек грим. И сега може да кажем накратко, а после ще кажем и конкретно за лятото, за сезона. Кога, какъв грим е подходящ? Много всъщност от дамите вече знаят това, но нека за пореден път да подчертаем всъщност кога и какво е добре да поставяме на очите си, на лицето си, за да не ни тежи, за да не изглеждаме наистина нелепо, както се казва. Да, преди всичко това, което аз се старая да следя, е цялостния стайлинг, т.е. Наистина е много важна дрехата, с която е клиентката, прическата, която е избрала, и за да може да има една добра хармония. Ако тя е екстравагантно облечена и ние направим един почти грим без грим, може би пъзелът няма да ни се подреди добре. Съответно, ако тя е с една много естествена прическа, нали, и ако ние направим прекалено пък ярък и силен грим, то може би пак няма да има тази хармония. И пак ще кажа, че тук е тънкият момент на професионализма, защото ако някъде е акцента в едната част, ние трябва да подчертаем в другата част. Но опитът ми помага да правя тази добра преценка и да има хармония в цялостната визия на една жена. А има ли жени, на които не им отива много тежък грим, например, а други пък изглеждат много зле без грим? Да, това също ми е любима тема, тъй като при мен идват и много ученици, водят свои модели и водят много красиви момичета. Обикновено, когато дойде някоя много красива и с много красиво излъчване, с големи очи, и казват: о, тя има големи очи, много е лесна за гримиране, много е тъна в момента, защото тя дори може да изглежда страшна. Защото едни силно изразени очи, ако се подчертаят твърде много, те изглеждат леко вамп. Така че наистина има жени, които разговорно казано не носят на грим. Да. И наистина трябва да са, както сега в случая, тъй като ти си срещу мене, самото твое излъчване е твърде чисто като усещане и енергия, и аз просто тебе в никакъв случай не си те представям с тежък грим. Много ти благодаря, защото съм имала много големи проблеми с това по време на кариерата си, така да наречем, в телевизията, защото аз почти не се гримирам, и то не го правя, защото наистина не ми отива. Разбрала съм, че не ми отива. Съответно ще давам примери със себе си, нали, за да видим и другата страна. Аз, когато излизам някъде на по-официални поводи, се гримирам страшно много. И то не защото съм само за това, че съм гримьор, ами основно обичам да съм с тъмни дрехи, основно с черни, да, тъй като съм с червено лилава коса, и цялостната ми визия позволява аз да прекаля малко с грима. Като казвам прекаля, пак в никакъв случай, нали, не трябва да се пресолява манджата, както казваме да ние. Да. Наистина, трудно изкуство, то си е изкуство. Както, разбира се, и косата. Олга, връщам се към теб, за да ти задам подобни въпроси, като на Теодора. Всъщност, има ли жени, на които им отиват всички цветове на косата? Поставих се ми малко, нали така? Не очаквам въпрос. Не очаквам въпрос, защото всичките... За цветове или за прически говорим? За цветове говорим. За цветове. Не може. Не може на един човек да всичко да е определено така. Абсолютно. Както може и при грима, някакви... и да цвета на косата. Да, да. Трябва да е съобразен, да, с много неща. Разбира се, да. С цвят на кожа, с
дейност, който човек прави, дали може да поддържа този цвят, защото мы, ние можем да направим един много хубав цвят, но трябва да поддръжка и той цвете се разваля, състояние на косата се разваля и може би точно на тази жена, като е направена, много я отива. Само, че тя, ако не поддържа 2-3 месеца, този цвят, той се промени и стои абсолютно не е подходящ за този човек. Така че това... Пак се връщаме към това, че предварително много трябва да говорим с клиент, особено като за някаква промяна, защото това важно да изясним тези неща. Ето виждаме моменти от работата в твоето студио. Всъщност, колко души сте вашия екип? Може би снимките не са точни, но няма значение, продължаваме. Колко души сте вашия екип? Целият ми екип 15 човека, които работят в салона. Това говорим и за, освен фризьори, имам козметици, маникюристи, масажисти и естествено администратори. Но екип от фризьорите е 3 човека, които работят постоянно и още има хора, с които имаме сътрудничество. Още 2 фризьорки, които нали, при необходимост идват да помагат на нас. Наистина така осигурявате една много комплексна услуга да. На клиентите. Освен, както казахме, че работите с косата, вие сте и психолози, и душеприказчици, както се казва. Знаем, че жените много-много споделят в фризьорския салон. Чувстват се добре. Какво е важно, за да се почувства една жена добре? Така, как го постигате в вашето студио? Да се почувства спокойна, в сигурни ръце. Спокойна, в сигурни ръце. Да се почувства, че много важен за нас човек. Ние предлагаме сервис, услуги, нали, освен просто нали, нашата работа, нашата професия. Все пак наистина много се грижим в нашия салон за клиенти. И това много важна част, нали, и да се поговорим. Нали, защото има хора, които наистина за тях, особено които не живеят в голям град, например Бургас, а живеят някъде извън Бургас и в принцип не излизат много. За тях това направо празник, да. Като идват при нас веднъж на месец, едно приключение, те обличат някакви дрехи, защото знаят, че ние винаги ще обърнем внимание, нали, как жената облечена, правим комплименти. Много обичам наши клиенти, много се грижим за тях, наистина и това правим от сърце, от душа и това клиенти говорят, че това се личи, нали. Не само за парите работим, нали, работим, защото и това е нашето настроение, се повдига, така че имам прекрасна професия. Обичаш своята професия. Много години работя. Всъщност, може би тук е момента да кажем, че ти си от Естония. Да. Тъй като много хора така по акцента бъркат дали си от Русия, дали си от Украина, да. А много по-малко съграждани имаме от Естония, една прекрасна страна между другото. Да. Ти обаче вече от 20 години си я напуснала. Още от тогава ли, от Естония ли започна да се занимаваш с фризьорство? Аз цял живот се занимавам с фризьорство. Вече стана повече от 30 години. Това е никаква друга професия. Никога не съм имала и не смятам да я сменя. Да, носиш си я от Естония и избра Бургас, за да развиваш своята професия. И нека пак се върнем на сезона, за да видим коя е най-популярната прическа, какво най-често искат жените в този момент, кое е най-модно, най-практично ли, как поддържат косата си повечето бургазлийки.
Бургазлики, мога да ви кажа във връзка с това, че е тук много влажно, много ветровито и вече бургазликите знаят това. И винаги, като идват за първия път, нали, молят да се съобразим с това, че те ни правят сешуари, ни правят някакви прически, искат визията да им изглежда добре и без тези манипулации вкъщи. Това е основното. Тоест, за това, практични. Практични. За това трябва да се съобразим с структурата на коса, нали, с растежа на коса. То е малко по-трудно, защото с един като хубаво направен сешуар, всякаква прическа може да изглежда добре. Дори не е добре подстригана. Но, нали, най-важното прическа да изглежда и добре при положение, че просто измита косата, нанесени необходими продукти и тя просто така сама да изсъхне и, нали, да изглежда как, нали, като един час правен сушар на нея. Да. Като това че много ли... важно точно за Бургас, нали, за такива курортни места. Да, с това типично. Винаги съобразяваме, да. Типично за нашия район, край mm-hmm. морето. Каква дължина на косата предпочитат бургазлики? Какво е в момента актуално? Защото има сега всъщност като тенденция, че дългите коси се скъсяват и че стават модерни все по-късите прически. Да, защото те са по-практични прически. И за мен важното, момичета като идват с дълги коси и искат да запазят дължина, но ако косата не е в много добро състояние, винаги настоявам, не това, че настоявам, обяснявам, нали, че по-добре да скъсим косата, отколкото да изглежда добре, отколкото в това състояние. И най-важното, косата да изглежда здрава, лъскава, еластична. Това най-важното. Но, за съжаление, има жени, които, как да ви кажа, имат някаква вмъничение в това, че трябва да имат дълги коси. Да. Каквото е да състояние, ама да е дълга. Но като обясниш на човека, че не е това най-важното. Важното е косата да е здрава. И там вече, нали, гледам дължини, каква дължина, докъде да скъсим. Основната това средна дължина към по-дълга. Особено за лятото, той има два варианта. Или много къса прическа, до оголен врата да ни пречи на тези нашите жеги, или по-дълга коса, който може да се хване на опашка и пак, нали, пак се съобразяваме с климата, който тук. И пак става практично. Да, ама къси прически наистина сега са модерни. Наистина модерни. И хубаво все пак да в една къса прическа да има някакъв акцент. Например, по-дълъг бретон. Или тук оголена слепоче. Или нещо все пак, нали, да има акцент съобразен с нашето време, което вече така хората искат нещо, някакво раздвижване, особено след пандемия. Хората, като са били затворени вкъщи, няма ли настроение да правят нещо, вече излизат в това състояние и искат нещо штуро. Поне някакъв акцент, ама винаги успяваме да направим нещо интересно. Или някакъв кичур, да вмъкнем в косата някакъв по-интересен цвят, ама не цялата визия да променим, така. Или с подстригване нещо интересно, някаква такава закачка правим и хората се чувстват щастливи и наистина не имат желание да излизат, нали, като се харесат. Все така ли е модерно изправенето на косата? Аз лично винаги много завиждам на дамите, ето, не знам вие двете дали си ги изправяте, но завиждам на тези, които са им естествено, ама съвсем прави и гладки косите и не се налага да ги изправят. Все така изправената гладка коса ли е модерна? Между другото, това съм аз. Абсолютно моята коса, абсолютно права.
Ето, за завиждане. Няма, ама аз завиждам на такива, ако се казва. Да, казват кой каквото няма. Винаги така, да, да. Дори много години ходях с трайно къдрене, нали, защото да. Това, нали, да има кадрица, ама сега така, защото пак, нали, по-лесно се поддържа. По-стилно изглежда гладката да. Коса. Да, гладката коса, като питах се, нали, за тенденция, дори щях да кажа за цвят, който най-популярен, нали, в, той е избран от една институция за колористика Пантон. И тази той е избран за цвят на лятото. Цвят, той по принцип цвят на година, основният цвят. Има да. И още да, други цветове, но основният цвят, модерният, това на български прасковин мъх. Да. Освен това, че прасковин, това означава, че цветът да е златист с някакъв розов намек, нали? Да не е розово, но златисто, затова говоря като намек на златиста, нали? Дори повече да е усещане от розово. И той като прасковин мъх, нали, като на праскова тези власинки такива, нали, трябва нещо такова да не е много загладено, да, прическите, все пак да има движение, нали, така нещо по като вятър в косата, нали, да се усеща. И да, затова загладени коси той повече сега правят за някакви излизания. Но и като в подстригване, сега модерно да не е на една дължина косата, а все пак да има градивност, нали, да има раздвижване в косата. Каквато това е също да е дължина, нова тенденция, да. Защото много, да. Бяха модерни тези абсолютно отсечени да. Коси. Сега не е така. Сега има да. Раздвижване да. На дължините. Раздвижване, обем и в кореня, по дължините да е. Да има някакви, да, да не е много загладена коса. Освен прасковен мъх, разбираме въобще, че светлите цветове са модерни за този сезон, за лятото. Така ли е? Русо, светло? Русо, да. Макар, че то не на всеки подхожда. Да, пак каквото отива, да. Но това, което да не модерно, това мога да кажа. Това да. Абсолютно бяло, платинено русо и черно. Абсолютно черно. Това, да, тези два цвята, то е и моето мнение, че тези два цвята само могат да хубаво да изглеждат на жени с къси прически. Да. Там просто изглеждаш перфектно. Защото са прекалено ярки. Да, да прекалено ярки, защото то е едното, нали, светло-ярко, другото тъмно-ярко, но пак са ярки. Обаче, така и по нас трите, като гледам, червеникавите нюанси да. си остават много-много актуални да. В различните им нюанси. Тези цветове, оттенъци, те въобще не излизат от модата. Защото червеникавото. Червениково, да. Червениково с различни оттенъци. Защото червениково това може и медно червениково, златисто червениково, виолетово пак към червяна Теодора. И тя Теодора, в тренда. Нали? Да. Така че наистина тези цветове, които да не прикаляват, нали, с нещо, нали, както казах, нали, черно. То е може би по-тъмно кафяво, но да не по-раздвижени оттенъци такива. Те все пак вървят към по-натурални такива. Нали. След малко ще те попитам, Олга, какви са грешките, които допускаме през лятото за здравето на косата, да. Защото, както ти подчерта преди малко, най-важно е косата да бъде здрава. Това е най-важното от всичко. Но сега се връщам към Теодора, за да разберем и модните тенденции в грима. До сега говорихме за модните тенденции при косата. Какво е модерно в момента, макар че ти каза, много индивидуално трябва да се подхожда. Но въпреки това има тенденции, които и за годината, и за летния сезон са ясни на вас гримьорите и ги прилагате.
Да, ще продължа темата за злачистото и прасковия мъх. За русото, да. Да, защото сега наистина са модерни блясъците, хайлайтер силно мокрия ефект, който се стараят да постигнат всички, да има по-натурална визия, дори да си по-силно гримиран, а самите блясъци да ти дават това усещане точно като от погалена от слънцето, как казваме. Но въпреки, че пак се връщам за темата за морето. Да, много е модерно кожата да изглежда много бляскава, много хидратирана, силно хидратирана. В момента това е основната тенденция в грима. Но знаеки, че си на морето, ето сега вчера гримирах булка пак за плажна да, сватба. Да, то е сезона и на сватбите, освен да. На морето. Просто ние се борим с тази влага, както фризьорите при косите, така да. Ние при грима, защото да, изглежда добре силно хидратираната кожа, но когато вънка е 40 градуса, имаме влага, просто гримът няма да изглежда добре и ние се стараем за силно матиране, въпреки че вече малко по-се измести в тенденциите. Тези блясъци, пигменти, фините брокатин частици са, и то са злачистите оттенъци са актуални в момента. И на лицето, и на очите. Да, да, като цяло. Естествено, сега ако трябва да се съобразим с туалета и злачистият оттенък не е подходящ, нали, но в този ред на мисли с тези сияйните ефекти, които се опитваме да постигнем. Това е актуално. Нещо по-ярко, допустимо ли е да, за лятото? Естествено, очната линия, както казахме, че косите си имат едни цветове, които не отстъпват никога. Да. Очната линия в момента, модата на очната линия е да е много финна и екстремно дълга. По-графичните форми така, това е другата крайност. За едни по-изчистени очи с една екстремна финна очна линия и едно ярко червено червило. И гримът е перфектен да. За лятото. Да. Ярко червеното червило обаче е малко капризно. Не, да. Отива, не отива на всички. Наистина не отива на всички. И аз за това, ако някой го пожелая, винаги го питам, че някога поставил да слагал ли си си червено червило, защото е много рисково, нали? Не на всеки отива. Устните не трябва да са нито прекалено тънки, нито прекалено обемни за червено червило. Да. И както казахме, цветът на кожата, на косата, това оказва огромно влияние за такъв ярък цвят. Теодора, кажи, какъв ще бъде твой ангажимент към Бургас Съмър Тренд? Какво очакваш? Всъщност, за втори път се провежда това шоу. Ти впечатлена ли си да участваш в нещо толкова интересно, на открито, под небето, на такова прекрасно място в Бургас, в Морската градина, така на гърба на най-големия ни хотел в Морската градина? Да, наистина съм изключително щастлива за поканата, която ми отправиха в частност, нали, към Ваня, която адмирации към цялото търпение и всичко това с ентусиазма, с който го прави. За организацията, да, която никак не е лека. Аз съм благодарна и щастлива, че има такива ентусиасти като нея, защото Бургас наистина много малко неща се случват и ние хората, творците, нямаме наистина къде да се изявяваме по този начин. Няма как да усетим тази тръпка и еуфория около нашата професия, защото годините рутината толкова много ни обхваща, че ако някой не ни изкара от зоната на комфорта, ние малко се пускаме по течението и аз за това и с
така широко сърце приех тази покана, въпреки че малко хора знаят зад кадър какво се случва. Бекстейдж е много, много тежката ситуация. Да. Всичко трябва да става по много бързо, много динамично. Трябва наистина да сме доста концентрирани, да не се разсейваме. Трябва да сме много добра смазана машина, както се казва, с екипа. И аз се радвам... Колко е твой екип? Колко души сте? Ние сме 5 гримьора в моето студио. Нали, при нужда ги викам всичките в този екип. Но с годините сме направили такава хармония, че ние се разбираме само с поглед. Дори даже не е нужно да се поглеждаме. И аз пак ще благодаря на Ваня за това, че тя доста обръща внимание на екипите, които подбира, за да може ние в бекстейдж да се заедно, да се формираме и съвместно да работим, нали, балансирано. Това наистина оказва огромно влияние върху това какво ще се случи след това на червения килим. Наистина много хубаво събитие. Аз много съм щастлива, че има такова. А какво ще покажете ти и твой екип на червения килим? Какво подготвяш като идеи, като тенденции? Предполага се, че ще бъде по-тежък вечерен грим. Ами зависи, защото пак говорим за екипна работа. Тук не е въпрос аз да показвам само своите умения или да изпъква моята работа. Тук става въпрос за съвместна работа, екипна, която да отговаря на изискванията на дизайнерите, на цялата концепция на шоуто, това към което искат те да наблегнат. По-скоро ние в този случай гримьорите се съобразяваме и се водим към някаква идея. А самите модели капризни ли са или се доверяват и изцяло се оставят в вашите ръце? Ами в интерес на истината в началото така бяха доста резервирани, въпреки че, нали, повечето познаваха моята работа, но явно, нали, в годините имате и лоши опити и самите те са доста чувствителни на тема грим. Да. Но, както казах, при един добър подбор на екип, те вече ни познават и дори с усмивка ни посрещат и работим доста леко. В интерес на истината, това също искам така да отворя една скоба относно момичетата. Много погрешно е твърдението, че те не са добронамерени, като говорим за моделките като цяло, да. Не, напротив, много нормални момичета, много широко скорени, много дисциплинирани. Ако хората си мислят, че моделството е просто кълчене на сцена или там, не знам как да го нарека, да. Не, те са доста дисциплинирани и това и също това си е една също трудна, да. И с много правила работа. Това си е работа. Да, точно. Наистина. И те също са едни професионалисти. Да. Така че ще видим всичко това поднесено от абсолютно ни професионалисти, коафьор, гримьор, модели, всичко е на професионална основа, разбира се и с интересна програма. Връщам се към Олга, за да попитам. Олга, вие какво ще представите ти и твоя екип на Бургас Summer Trend? Абсолютно всичко, каквото Теодора каза, наистина според е така. Туалетите... Според туалетите, пак се връщаме, защото, нали, това на открито ще бъде. Да. Пак, нали, трябва от да се вредим с атмосферни условия. Да. И това, че вечерта, нали, защото това няма да излизат само така за 5 минути, нали, смяна на туалети, няколко излизания, нали, все пак с това всичко трябва да се съобразим. Само искам да добавя, че отколкото знам към 30 момичета ще правим. Да, 30 правим, модела ще, да, представят облекла, да, аксесуари, да, прически, грим. Да, да. Така че няма да бъде лесна работата ви, ще трябва да работите и бързо. Да, и абсолютно, защото наистина ние с Теодора вече работихме заедно и се получават нещата. Нали? Имаме дори такива съвместни моменти, когато, например, момичета правят грим, ние можем да дойдем едновременно и косата да правим, да, или така да сменим.
Това е много важно, нали, наистина. И много професионално, екипа, да. И момичета, да, повече от тях, професионални манекенки, и те знаят всичките правила, че особено, нали, тях никой не слуша, нали, каквото ти иска, това е тяхната професия, тяхната работа. Но пак гледаме да се образим. Особено на такова събитие голямо. Да, да. И те обикновено знаят това, идват подготвени, идват, защото и те, и аз, мой екип, повече от моделите ги познаваме, и те ме познават, и знаят, че ще направим това, каквото трябва да направим, ще изглеждат прекрасния. Ти си за втора година и твоя екип на Бургас Съмър Тренд. Каква ти е оценката така за това събитие? Необходими ли са такива събития за града? Ето, Теодора изказа висока оценка. Да. Това прекрасно събитие. Аз дори не съм чула, че, например, в София, в другите градове правят такова нещо. Това наистина, особено тази година, отколкото знам, защото знам за подготовката, нали, все пак с Ваня се общуваме и знаем какво там ще бъде, но няма да издавам всичките секрети. Не, няма, разбира се. Да, за да ви е интересно после. И подготовката тази година просто грандиозна. Ще бъде нещо невероятно и участие в този проект голям, и поканата, аз мога да се гордея с това, защото наистина там работата съвсем друга. Ако, да, и самите момичета просто като идват при нас в началото, нали, обикновено сутринта започваме, те излизат вечерта, ние цял ден сме заедно, просто вечерта като ги видиш, просто съвсем с различни от когато идват при нас, нали, синени, с вързани коси, с измити очички, с водичка, с солетки, толкова сладки всичките, и после, нали, кралици излизат на подиума. Това просто невероятно изживяване, наистина, и като вече ги гледаш отстрани и разбираш, че това, нали, ние сме направили, да, с нашите ръце. Просто невероятно усещане. И накрая ние излизаме рошави с мазен грим. Да, изморени. Изморени, така, да, да. Тихичко се гордеем. Да, но удовлетворението, да, е огромно. Удовлетворението е огромно, да. Благодарение на Ваня Маринова, и тя страхотна, просто като... Като организатор. Като организатор, като човек... Аз имам още много въпроси и мога да ви разпитвам още много, но за съжаление трябва да вървим към финал. Иска ми се вече за финал наистина да кажете по едни кратки съвети сега за летния сезон. Ольга, понеже ти говориш в момента, какво да правим жените, какви грешки да не допускаме, за да не увредим косите си от морето, от атмосферните условия, от слънцето. И после и за грима някой съвет от Теодора. Да, това е много важен момент и постоянно на клиентите обяснявам. Това в салона ми е задължително, нали, разказване, обяснявания за грижа за поддръжка косата вкъщи. Най-важното това е измиване на коса. Това е най-важното, повече от това, нали, можеш да ни направиш сешуар, може дори цвят да не е толкова непрясно направен, но измиване на косата, това е много важно. И това винаги се лечи. Тоест да не се оставя косата да се замърси. Да не се оставя, да. Затова много важен, нали, подходящ шампуан, задължителна маска балсам, нещо от тези продукции, киселини, и някакъв спрей, особено сега за... Той е особено, той винаги, няма значение зимата и лято, само че за лятото сега излязали на базара много такива спрееви, които без изплакване, който съдържат като крем за лице, защита от слънце. Има и такива спрееви за коса. Това е много важен продукт, който винаги трябва в чантата на една жена. Те дори има такива като travel варианти, мънички. Трябва като има някакъв гланд за устни, да има и за коса нещо. И като жената разбира, че прекалява вече на слънце, нали, по-доста стои време, винаги трябва да се напръсква. Друго, каквото щях да кажа, това просто последното време станали много модерни олио масло за коса.
За съжаление, няма много информация за това, защото навсякъде е реклама, че това е много хубаво, много подходящо. И женици просто чак с кокосово масло почват да слагат на косите, който за по принцип за готвене. Да. Но това абсолютно неправилно, защото... Тоест без няма... отмиване, не като без маска. Без отмиване, да, слагат ежедневно и... намазани с тези да, масла. Да, това не е правилно, нали? За косата подходящо само олио, за, който за, за коса. За коса направим. Защото той е с по-малка молекула направена, който наистина предпазва и подхранва косата. Това защото той е просто някаква нашата болка, защото постоянно идват последното време момичета, които с това просто се личи, че нещо с краеща нещо стана и като почваме да разпитваме какво нали, слагат вкъщи, не знам, нали, уж толкова неща правя, толкова се грижа за моята коса, постоянно олео слагам, много всеки ден по-много, ама косата не ми изглежда добре, ама... Да. Ето, че там просто трябва да намерят подходящ фризьор, нали, който наистина може да обясни да препоръча, за, да препоръча, да, но продукт. Най-основното това е измиване. Той като и за лицето и за кожа, не можеш да направиш хубав грим, също като не можеш да направиш хубава прическа, като косата не е измита много добре. Това е най-важното, да е чиста и здрава косата. Да, да. И от Теодора вероятно ще чуем подобен съвет. Най-важното е кожата, да е чиста и здрава. Точно така. Да, добре поддържаната кожа е добра основа за грим. Една слънцезащита през лятото е задължителна и да не се прекалява с количествата. С количествата слънцезащита. Да. Не, като цяло с грима. Грима. Да, защото че може да си силно гримиран, но количествата да са по-малки. Да, по-пестеливо през лятото. Да. Да не... Като цяло. Пък и като цяло. Да. А може би през лятото фон дютена по-скоро наистина трябва да се замени с слънцезащита. Да, и в по-малки количества. В по-малки количества, да. Ако не можем без него. Mm-hmm. Много ви благодаря, момичета, че бяхте в студиото на Добро утро, Бургас. А пожелавам ви да се забавлявате много на Бургас Summer Trend, да се получи невероятно шоу, да видим едни наистина прекрасни прически, прекрасен грим, съобразени с тоалетите, които ще видим, защото всички ще се съберем там, на открито, под бургаското небе, за да видим модните тенденции на лято 2024 на 27 юни ще е събитието. Останете с нас, продължаваме с по-любопитното и интересното. Есмера Ибрам ще бъде тук. Добре утро, Бургас. Продължава Есмера Ибрям вече в студиото с спортните новини. От почините дни множество бяха те. Здравей, Есмерай! Започваме с държавното първенство по плуване, вдигане на тежести и още дисциплини на спортен клуб Джавелин. Приключи държавното първенство по плуване и вдигане на тежести, като тази година имахме международно участие, защото турнира беше в памет на Снежанка Латева, като премина изключително успешно. Бяхме в партньорство с Община Бургас и Българска паралимпийска федерация. Призьори имаше в плуването на 50 метра свободен стил. Едуард Стрелкович от Джавелин Бургас беше на първо място. При жените Мария Петрова и Валентина Марчева също бяха на призови места. Мария с злато, Валентина на второ място. Калина Стоянова безапелационна също беше с златни медали в двете дисциплини, в които участва. Така че тази година жените традиционно силно се представиха на плуването. На международния турнир по тенис на маса виждаме и Кристина Начева при жените завоюва бронзовото отличие
Валентина Марчева беше с златен медал. При мъжете Константин Ванчев също се отчети с злато, така че може да кажем, че един много-много успешен турнир за джавелин Бургас, като на награждаването присъства Иван Станев, който е, знаем, бившия капитан на Нефтохимик и в момента е член на спортната комисия към община Бургас и общински съветник, така че той ни уважи и той присъства на награждаването. Виждаме ги и медалистите. Пак да кажем, състезанието беше финансирано от община Бургас. Поздравления за спортен клуб Джавелин, а сега поглеждаме към акробатите от Бургаското спортно училище. Акробатите на спортно училище Юрий Гагарин Бургас поженаха от положения труд през спортната година на държавното първенство по спортна акробатика в град Горна Оряховица. Те се представиха на голяма висота. Преди да видим резултатите, извеждаме на преден план удовлетвореността на ръководството на учебното заведение и тяхната радост, че бургаските деца и респективно възпитаниците на училището са се умели да играят със сърце и душа и накрая да бъдат сред медали. Листите. Това пък още веднъж доказва, че да си част от големия отбор на спортно училище Юрий Гагарин е повече от чест и достоинство и наистина силна мотивация на големи първенства, за да се качиш на почетната стълбичка. Изключително много силни резултати, като имат доста златни, сребърни и бронзови медали, просто наистина пълна окупация на спортното училище. И сега продължаваме с ръгби. Спортен клуб Моряците, бургаският спортен клуб по ръгби, беше домакин на държавно първенство. На стадиона Българово се проведе държавното първенство 2024 по ръгби, 7 за деца, като участие в него взеха деца до 12 години, до 14 и до 16 и до 18 годишна връзка. Всички от ръгби, всичките бяха от ръгби клубовете от цялата страна. Домакини бяха ръгби клуб Моряците Бургас. Този път първенството обаче по ръгби се проведе с благородна кауза, а тя беше финансово подпомагане на една от най-големите привърженички на ръгбито, като при децата до 14 години Янтра Габрово взе първо място, Моряците останаха втори, Биковете трети, юношите до 16 години, Моряците първо, Биковите втори, до 18 години, Балкански котки първо и Янтра втори. Наистина изключително оспорвано беше състезанието и по-хубаво от това, че успяха да съберат и парички, като сумата възлизаше над 800 лева. Браво и за благородната кауза и за успешното първенство. А сега поглеждаме към футболен клуб Черноморец в Бургас, където предстоят важни промени, дано да доведат до нещо добро. Доктор Спасимир Иванов е новия председател на управителния съвет на Черноморец 1919. Доктор Иванов и Life Hospital ще продължат да са основен спонсор и на клуба. Ангел Стойков пък поема ролята на главен менеджер. Той ще отговаря за управлението на клуба и изграждането на структура, която да създаде условия за устойчиво развитие. Също така той се присъединява към управителния съвет на Черноморец, като отборът започва подготовка на 20 юни от 10 часа на базата на квартал Долна Езерово. На 29-6 Черноморец ще играе с Черноморец 2, на 6 юли с Карнобат, на 10 юли с Несебър, на 13 юли с Саяна, отново на 17 с втори отбор на Черноморе, Созопол на 20 и на Загорец на 27 юли. И завършваме с волейбол. Волейболен клуб Нефтохимик. Какви са новините там? Волейболен клуб Нефтохимик обяви завършването на селекцията си за новия сезон с доста атрактивен колаж. Форбата бе наречена от мастителите, като някои от състезатели са представени именно като супергероите на Марвел, Железният човек и Хъл Тор, Капитан Америка, Ястребово око и Червената вдовица. Колажът бе споделен първо от старши треньора на Бургазли Мартин Стоев, придружен от следния текст: отборът
завършен за сезон 24-25 шоуто предстои. Виновникът за това се казва Оги Томов. Ние пък скромно бихме добавили, че ключов принос имат също спонсори и партньори на клуба, а събирателен образ за такива са строителните, знаем, хипермаркети, които са в Бургас, оглавявали от фамилия Бушнакови. Наистина припомняме, че не в тук и миг се завръща Аксел Трукчев, който е в основната на титлата, която бе спечелена през сезон 22-23, така че да видим дали ще може да го направят и сега за новия сезон и дали ще отмъстят за това, че не успяха да вземат нищо през този сезон. И да се превърнат наистина в отмъстители. Ами и така завършваме тази сутрин. Един доста дълъг сутрешен влог се получи в понеделник. Така стартираме новата работна седмица. Бъдете с нас и утре в 8. Довиждане!